Господин Кашъмов, бихте ли представил своята лична и професионална визитка? Здравейте, казвам се Боян Боянов Кашъмов. Кандидат съм за общински съветник от листата на ГЕРБ. Ако ми позволите, в моето детство съм пораснал в патриархално семейство, където дисциплината беше на много високо ниво през цялото време. Връзката между родителите ми е била много силна и мога да кажа, че съм имал страхотно детство, при все, че сме комбинирали уроците по пиано и по езици с това да обработваме наследствени земи южно от Самоков, да косим ливади, да съдим картофи, дори сме се грижили за 2 ездитни коня. И мога да кажа, че това е нещо, което малко деца в днешни дни могат да го докоснат и което дава много. След това основното си образование съм завършил в Аксенти Велешки. Много го обичам това училище. След това минах в Константин Фотинов гимназията. Бях войник в Плевен и след което бях приет в Минно-геоложкия университет, специално с геодезия и маркшайдерство. Веднага след завършването започнах бизнес в Боровец, който, смея да твърда, доста добре водих. Умях да сключа договори с международни компании, най-реномираните в областта, туроператорски фирми за сътрудничество, които работеха на територията. За съжаление, някои от тях вече не фигурират. Като България не фигурира в техните листи като продажна дестинация, което смятам, че трябва непременно да променим. След успешния бизнес на Боровец, който развих, заминах за Англия и през голямо сито спечелих позиция, с която с много труд реализирах до 7-мо място в Обединеното кралство, класация на вестник Сън, най-големия ежедневник на острова. Бяхме страхотен екип. От 10 години работя в сферата на строителството като инженер по геодезия, картография и кадастър. Член съм на КИП, камера на инженерите в инвестиционното проектиране. Управлявам геодезическа фирма. Работя за Главболгарстрой, най-голямата строителна фирма в България. Част съм от екипа по едни от най-значимите строителни обекти и инфраструктурни такива в страната към момента. В свободното си време обичам да спортувам, старая се да го правя редовно. Не гледам телевизия, но обичам да чета. Какво ви мотивира да влезете в предизборната надпревара и защо точно сега и защо от политическа партия ГЕРБ? Аз смятам, че политическа партия ГЕРБ е единствената стабилна център-дясна алтернатива. Смятам, че моментът е дошъл. Дълго време стоях в страни, следейки отблизо проблемите на община Самоков. Живеем тук с семейството ми, с жена ми, 2 ми деца, Боян на 11 и Йордан на 7. Имам всъщност препоръка от дядо ми още с политика да не се занимаваме, но реших, че не можем да продължим в страни да гледаме безучастно как се случват процесите и да изискваме, а пък много малка част от това, което изискваме, се случва. Така го формулирам, защото си обещах кампанията да е позитивна, да не водим кампания с нападки и така нататък и да посочваме това, което не е свършено. Разбира се, че има много хубави неща, които са реализирани. Това, което аз смятам като общински съветник да предложа, е много работа. В екипа съм на доктор-инженер Ангел Джоргов, който предлагаме и издигаме за кандидат за кмет на общината. Идваме от една сфера, изключително динамична. Там в строителството, което визирам,
като сфера трябва решенията да се взимат ежедневно много бързи и същевременно изключително отговорни. Така че смятам, че ще бъдем един изключително добър екип. Разпознавам в него много мотивиран, млад, можещ и опитен човек, така че мисля, че ще бъдем доста успешни като управленци. Като човек, който живее в Самоков и отглежда тук децата си, живее тук със семейството си, казахте, че не искате да бъдете негативен, но все пак кои са проблемите, които се очертават пред вас като водещи, по които смятате, че трябва да работите и можете да бъдете полезен в перспектива? Аз смятам, че първото и най-важно нещо е да развиваме икономически както община Самоков, така и хората, които живеем в нея. С подобряването на икономическите показатели бихме привлекли младите хора, бихме привлекли голяма част от компаниите, за които те биха искали да работят. Ние трябва да направим генерално общината едно привлекателно място за младите да остават и да се реализират, да плащат данъците си тук. Получават добро образование, учителите и училищата са ни на добро ниво, високо, над добро, още ласкаво мога да се изкажа, но след завършването на средното образование, много голяма част от тях напускат общината и се връщат само по празниците да видят своите роднини. Ние това нещо сме длъжни да го променим. Как бихме могли да го променим? Първото нещо, което трябва да направим е да привлечем инвестиции, достатъчно големи, достатъчно значими, за да направим средата в общината привлекателна за младите. Казваме, че те отиват да работят навън, а защо фирмите, за които те работят отвън, да не ги докараме при нас? Имаме всички дадености. И аз смятам, че и вярвам, че това може да се случи. Разбира се, че има ограничен бюджет, но с привличането на европейски средства следва програма за възстановяване и развитие, по която ще има достатъчно финансиране. Ако работим адекватно, имаме добър екип и сме готови, можем да усвояваме много сериозни средства, които да подобрят средата на общината, да подобрят начина и качеството на живот. Влизате в една предизборна битка с 12 листи кандидати за общински съветници, над 200-250 кандидати. Защо самоковци да подкрепят именно вашата кандидатура на 29 октомври? Вижте, ясно съм заложил в моята програма 3 приоритета. Това са туризъм, селско и горско стопанство. Аз смятам, че ресурсът, с който разполагаме в общината, не го използваме оптимално. Напротив, пилеем част от него и това не е моето. Не ми харесва, смятам, че трябва много да се работи в тази посока. Какво имам предвид? Най-важният ресурс, както насочих на там разговора, са хората, с които разполагаме. Аз познавам страхотни млади хора, пълни с енергия, дейни, най-усмихнатите и можещи и каращи нещата да се случват хора млади в общината, може би ги познавам, по-голямата част от тях. И съм работил по различни проекти. Изключително впечатлен съм. Така че това е ресурс, който ние трябва да запазим. Първото и най-важно. Вторият е географското положение, което не използваме оптимално. Това е планинския релеф, който имаме, богатството на води, част от които минерални извори. Имаме национален парк Крила, най-големия природен резерват, Централен Рилски резерват, горе. Изключително място. Връзката на Боровец, Бели Искър, Мала Черква, Маджаре, Говедарци и комплекс Маловица. Всички довеждащи
транспортни коридори, пътища и в общината като цяло, като малки, разглеждайки ги като малки ски центрове, по-достъпни, както и лятото, байк трасета, екопътеки, е направено крайно недостатъчно. Трябва да се погледне в тази посока и да се осъзнае от всички мои колеги и Общинския съвет като колективен орган. Аз не си правя илюзиите, че мога сам да взимам решения или някой от групите в Общински съвет. Затова трябва да погледнем натам, да развием региона в тази му част. Имаме много какво да правим по този въпрос, има много работа. Питам се също защо Боровец, това бижу, което имаме, не мърда. В смисъл такъв, че всички курорти се развиват, дори на територията на България. Мога да дам за пример, не говоря въобще за Европа, мога да дам за пример Пампорово и Банско. Много по-напред са във всяко едно отношение. Имаме лифтове, които са строени 80-та година, имаме съоръжения, благодарение на изключителните професионалисти, които все още работят. Трябва като страна, от едната страна на масата, общината, Общински съвет и ние като всичките като управленци да седнем, да има постоянна комисия по спорт, да бъде приоритет на Общинския съвет, кмета и на национално ниво, ако щете, от другата страна да сложим представители на концесионера и да преразгледаме условията, при които работим, създаваме бизнес. Ветераните са в немилост, отборите по ски, биатлон, всички зимни спортове са в немилост. Това нещо трябва да го променим час по-скоро. Други приоритети, които искам да ви кажа, които трябва да засегнем, са селското стопанство, защото тези хора, малки, средни, големи, трябва да се чувстват значими. На тях трябва да се помага много в изготвяне на документите с европейски програми. Те са изключително ангажирани хора и ние трябва да помогнем там. Малките семейни стопанства, които фигурират обикновено, са заети, членовете на семейството драстично падат всяка година броя им, така че там трябва много да помагаме. И достойната изкупна цена на продукцията, да погледнем към преработвателни предприятия и такива, които съхраняват продукцията, преработвателни, които дигат стойността на продукцията, заемат хора в отрасъла. Трябва много голямо внимание да обърнем на там също. Горското стопанство, ако позволите, третия ресурс, който смятам, че не използваме оптимално. Горското стопанство се гордеем в община Самоков, че имаме най-старото и най-голямото горско стопанство в България с растителни видове, качествена дървесина. Нека да добиваме дървесина. Много локални фирми са заангажирани, техните семейства с преработването, добиването на дървесина, разбира се. Но защо да не го направим като Финландия, например? Финландия е най-големия износител на дървесина в света. В същото време работят по програмите за добив, преработване, изграждане на транспортни коридори, пътища. Програмата им е 60 години напред. И същевременно с това Финландия да е най-големият износител на дървесина, те разрастват техните горски площи. Дървесината ми е изключително качествена, екологията ми е номер 1 в Европа. И аз, когато чуя някой да използва, ние сме малка държава, да стоим въгъла и да нямаме самочувствие, не съм съгласен с това нещо. Само на територията на община Самоков имаме земеделски земи и горски площи, 2 пъти по-големи от територията на Малта. Така че ние сме длъжни да я развиваме. Призовавам всички, които разпознават в мое лице човек, който могат да подкрепят, на когото могат да гласуват доверие, да го направят на 29-ти с бюлетина номер 7 за доктор инженер Ангел Джоргов, като кмет на община Самоков, и за мен в листа за общински съветници номер 7 с преференция 124, защото смятам, че ние имаме енергията и знаем как да развием община Самоков и да насочим в правилната посока.